В тази връзка политическите внушения от трибуната на Общинския съвет не само злепоставят институцията, а се ползват за прикриване на безотговорните действия на администрацията в лицето на кмета Благомир Коцев, който заобикаля функциите на съвета и еднолично раздава пари на избрани от него медии. Всичко това е доказано от официални документи, подписани от секретаря на община Варна. Считаме, че действията на ПП са провокирани от множеството разкрития, а именно осъденият за непрозрачност кмет Благомир Коцев, който укрива след решение на съда 401 граждански договори за 2024 година. Десетократното увеличение на констативните проверки на имоти само за 5 месеца. Липсата на взимане на отношение и мнение за тормоза на жени в община Варна, както и много други разследвания за корупция и злоупотреба с власт, които вървят в момента. Искам да обърна внимание специално на всички служители в община Варна, които ми изпращат множество сигнали. Не се страхувайте, бъдете смели, но ние работим само с факти и документи. Всички живеем в този град и от нас зависи.